Здравейте, приятели от YouTube и VBOX, аз съм Blizlan54 и днес ще ви покажа една програмка Confish for Skype. Пишете Confish for Skype. Ето така се пише. Ще го има в описанието. След това ви излиза ето тази страничка. Отивате ето тук Confish for Skype. Download. Само регистрира файловете. Че много пъти се опитвах да правя клип и не става. Ето съм изтрила файловете. Това ще позирам докато изтрия всички файлове. Върнахме се. Изтрих ги, само кошчето. Така. Ще чекам. И ето, влизате тук в този сайт. Download. Чакайте го да заредим. Преди 2-3 минути качих клип в YouTube. Ако не сте го гледали, гледайте го. Имате положителен вод. Абонирайте се и така нататък. Това, така. Това, като сте го. Тук трябва да излезе една рибка. Ето така. Като ви излезе, ето това трябва да ви премигне. След това спира. Това го фащате, поставяте го в скайпа. Не тук бе! Ох, мамо! О май гад! О май гад! Какво направи, бе? Confish for Skype. Ох, мамо! Трябва да го изтеля тук. Така. Това да го изтрия. Език ме е някакъв на джигитайски. Не знам как да го направя. Ако знаете, моля, пишете в коментарите. Честно ви казвам, не знае как. Аз какво си губа времето тук, бе? И върнахме се. След това си влизате в папката. Тук на Exe. Искате го Run. И ще позирам за малко, защото някой влезе. И върнахме се. Беше майка ми. Така, след това натискате Next. Тук декстопа, така да го оставете. След това трябва това да го заредим. Пак ще позирам. Върнахме се, след това пак инстал. Чакай да се инсталира. Next, Finish. Тискате програмката. Ето тук ще ви излезе рибката. Десен бутон и Broadcast Messages. Натискате го. Пишете, например, ще позирам пак за мен. И върнахме се, написах каквото си искате, задара, после Send. Така. Чакате го. Дали да позирам. И това беше клипа, но съм ви харесал, това не мога да намеря грешката. Само това и на вас ще ми е готово, да съм ви помогнал, до следващия.